И здравейте хора, аз съм Daniel Games и както виждате днес играем Майнкрафт. И днес ще направя нещо интересно. Ще сложа 50 срещу един, не бедрок, а обсидиан. 50 центита срещу един обсидиан. Да. И сега да започнем с TNT. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Също ще бъде. И да. Не, ще бъдат повече от 100. Ще бъдат 149 TNT. И ще бъде интересна експлозия. Така, сега тук по средата да сложим един обсидиан. Така. Горе 50 ще станат 100. Не, ще стане... 90 TNT. Не бе, няма да са 99. Ще бъдат точно 149 TNT-та. Ще видите. Така... Тук 50 стават 100. Сега отгоре... не, 150 всъщност. Обърках. Така... Да видим кой ще победи. Бедрога или... Така, я да видим. Така, това тук са 150 TNT-та. Това тук са 150 TNT-та. И да, даже ще го напиша на табелка. Така, само и табелка ми трябва. Табелка, ето. VS. Опа. Не бе. Така. VS. Готови ли сте да видим резултативния бой? 3, 2, 1. Да гледам, защото много спойлерно. Види, аз виждам TNT-тата къде са. Вау! Вижте! Тук са дошли TNT-та. Вау! Вау! Вау, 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 вау. Вау! Това си остана самичко. Окей. Така. И още 200 сега ще добавя. Всъщност колко ми падна. Колко не, така ще стане. И да видим експлозията. Както ако някой е гледал вчерашния ми клип, е разбрал защо не съм снимала толкова много време. Ако не сте ме го гледали, отидете да го гледайте. И сега няма да ви кажа, защото съм мръсен, гаден, долен... Мръсен, долен, гаден, идиот. Няма да ви кажа. Така. И сега не ви спомнете, моля ви се в коментара тези, които гледат това видео. Да. Сещате се. Така. И хора, това ще е пична мушна някак. Ето тук ще се мушна.
Ето тук се мушкам. Само да сложа торт. Оп. Хоп. Оп. И 2, 1. Айде служи. Охо, това стана огромно. Тук се получи като тъжно личице, виждате ли? Тъжно лице на тапанар. И да, сега да видим какво ще направим с ето това. Сега ще направя, ще крафна по-скоро. Така. Напишете в коментара преди да видите това видео какво според вас е това, което крафвам. Така. Така. И в следващия клип, ако сте познали това, което крафтвам в момента и ще го гръмна, ще има изненада. Каква? Не знам. Измислил съм я, но няма да ви я кажа. Така. Хихихи. Ако искате изненада, опитайте се да познаете какво е това. Така. Знам, че няма да го познаете, защото не мога да строя. И да не го познаете, ще има награда. Така. Страхотно според мен се получи. Така. И да, сега да го палим. Оп, оп, оп. Всички да се запалят. О. Добре, това стана яка експлозия. Следната експлозия, която ще направим, ще бъде ей такава. Да видим дали ще се гръмне поне един белек. Готови ли сте да видим? 3. Хайде поне един бедрок. Вау! И сега хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесате и да им коментар за да виждате всеки ден. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!